най-накрая е изобретен. Тези 8 в 1 електротехнически клещи с вградена функция за електрическо тестване могат да оголват, режат и разделят проводници, всичко наведнъж. Разделителят на проводници може да се регулира според дебелината на изолацията на проводника, прониквайки във външната обвивка, без да уврежда вътрешната сърцевина. Той може също така да оголи проводници с размер 1,5-6 квадратни милиметра, както меки, така и твърди, бързо и ефективно, без да уврежда медните проводници вътре. Голямата режеща челюст в долната част лесно реже твърди проводници или особено дебели кабели. Тази секция може да се използва за навиване на проводници, като поддържа едновременно от 2 до 4 жила, което води до здрав и чист проводник. Тази секция може да се използва и за затягане на болтове и гайки с различни размери. Тя може да тества фазовите и неутралните проводници. Докосването на фазовия проводник светва както червената, така и зелената светлина. Докосването на неутралния проводник светва зелената светлина. Тя може също да тества непрекъснатостта на проводника. Зелена светлина показва непрекъснатост, а липсата на светлина показва прекъсване. Освен това, тя може да кримпва клеми, създавайки сигурни и стегнати клеми. Това са клещи за електротехник 8 в 1, които съчетават клещи с остър връх, резачки за кабели, нож и тестер за напрежение. Ако имате нужда от тях, кликнете, за да направите поръчка.